Здравейте, приятели! Намирам се до една много готина пещера. Както виждате на кадрите, има и зид. Сега ще ви я покажа. Слизаме надолу. Тук се виждат някои отвори. Предполагам, някой се чуди защо е този зид и защо е направен отдолу догоре с едно малко прозорче. Ще ви кажа, тази пещера от другата страна е пропасна и евентуално е направена с цел да не се влиза. Аз успях и се окачих ето тук на тези железни рамки и погледнах през прозорчето. Наистина пещерата е много хубава навътре, но е пропасна. Виждате какви образования. Много интересно. Ето тук има някакъв отвор хубав. Тук пещерата продължава навътре. Сега ще пусна челника, за да ви я покажа и навътре, колкото се може. Тук има някакъв отдушник, може би. Като цяло пещерата е доста интересна. Виждате отдалеко зида, колко прецизно е направен. Но за жалост няма да влизам вътре, съображение за сигурност. Сега ще ви разведа тук в тази малка пещеричка. Има леки образования. Не са кой знае колко големи. Тук предполагам някое животно е копало. Може би да има някаква намеса. Ето това е пещеричката.
Тук има малко образования. Не са кой знае колко големи, както казах, но си заслужава да се види. Тук някое животно си е хапнало нещо и избягало явно и по-добре, че го няма. И така, излизаме от тази пещеричка. Както казах, не е за предпочитане да се влиза, твърде опасно. Мисля да спирам видеото до тук. И ако ви е харесал клипа, оставете един лайк, абонирайте се за канала и до скоро!